17! Tin, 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 tin. Fan, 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 for friendly fan, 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 for friendly fan, fan, fan. Fan, K-pop fan. Fan, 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 for friendly fan, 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 for friendly fan, fan, fan. Fan. О! Здравейте, аз съм Сава, това е Хипи. Днес ще редагираме на Seventeen Ready to Love. 17! Tin, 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 tin. 1, 2, 3. Начало. Видя ли той ще сънува любов? Ей, толкова Каза, че романтично. си е направо готов Да. да сънува любов, да Да. сънува... Винаги любовните им клипове са супер цветни. Видя ли в смисъл дори отзад как беше изрисувано всичко в лилаво, розово и така? Точно такива сънища, розови. Як декор. Lover Friend, видя ли го? Не, френд не го... Френд, А, И той е в Lover кабинката, да бе, мисли си ти. Сега ще френд зонат. Стандартна работа. Той само за това става да си мечтае и сънува за тия работи. Да, после със сигурно ще върнем да видим всичките надписи отзад. Изглеждат много яки. Само 5 има? Те колко са? 13? Не са 17. Това сигурно да не има е перформанс крюто. Аз не че ги познавам. А виж, били са на парти. Чао. Така са запознали. Еми да, ето така. Той само е мернал и от тогава само с кои неща си мисли за нея. Да. Защото не я познава. Защото не я познавам. Като се заговорят вече не става, ама иначе преди това е супер яко. Отдалече. I'm obsessed пишеше отгоре на Какво? автобуса. I'm obsessed пишеше на автобуса. Ето, да. Виж толкова много цветя. Ако подариш толкова много цветя, няма да се получи, брато. Да знаете и вие. Не прекалявайте. Ето, вече имаме развитие, вече излезнали на среща. Той е късметлията. Той ли е късмет от всичките? Другите са сами. Ама не, вече стана сам. Не, той беше падна му друг. слушалката в любовната кабинка, човек. Той е Ти бях готов да различен. обича, обаче... Ето повече са. Да, повече. Събраха се. Яко. Търси любов, обаче не... Видя ли жълта светлина? Не е сигурно, че ще стане. Това са мечтите, които със всеки момент могат да гръмнат. Добре. Вземи те чершафи. Семейният живот пране. Да. Вече да. На следващия етап мечтае. И за тук се трябваше и малки чершафчета да има. Това е яко. Това с мокрите сънища. Това беше жената, нали? Да. Която и тя беше мокра, впрочем. Защото е в мокрите сънища. Тематично. Доста яко. Някой път ми се иска да пробвам да танцувам на дъжд, ще е много странно. Сигурно се пребия поне 10 пъти, аз в залата се пребивам камъни там. И сега се връщаме назад да ги видим всички на тяхните декори. Не бях. Това свърши много рязко. За нашите мисли. Като цяло, аз не видях много от танца, освен в дъжда, който изглеждаше як. Но по принцип Севът ни правят много хубави танци, така че почти съм сигурен, че е хубав. На мен ми беше някакво така да танци, аз не. Обаче беше си интересно, концептуално, асоциативно, като се замислиш, нали, за младежките години, виждаш девойката там и се чудиш, примерно, от съседния клас. Да, съгласен съм. Да. Доста реалистично е, защото примерно като малък мога да кажа, че съм бил толкова обсест от някакви неща и не свършват добре нещата. Много ми хареса, както винаги цветово е топ. Винаги много добре правят тези клипове, супер яко и супер красиво е цялото нещо. Надписите много ми харесаха, страхотна идея, защото са послания, които не толкова, че ги виждаме на стената, са послания, които си повтаряме, като сме влюбени. А как ти се стори като музика? На мен ми беше малко, не знам, не ми се стори музиката запомняща, по-скоро беше
бекграунд към... Клипа, съгласен Да, съм. към клипа. Да. Може би пак това е част от това, че всичко мислят и реално са искали да се съсредоточат хората на текста и на картините, на надписите и на... Може, защото посланието наистина много ми хареса. Много ми хареса посланието и наистина това, че музиката не ми пречеше, беше супер. Беше по-скоро комплимент към клипа. Знаете ли защо се наричат Севантин? Май, защото в началото са били 17, ама после са отпаднали някакви хора там, когато са правили едно предаване, където се състезават едни с други, за да може след това да оцелеят само най-добрите или нещо такова. Аз ще я кажа, че като група може да са дебютирали на 17 всички. Села реално е по-близо. Ти си фенът. 17 е средната възраст на членовете, когато са дебютирали. Знаете ли как се казва фендъма им? Да. 8,5 по 2. Ама познали? Не, добре. Викам. Не, някой 7. Казват се Карат. Карат. Това беше толкова далеч. И името е избрано от феновете. Сега въпросът е обявено през 2016 официалното име на един специален празник. Кой е този празник? Като интернационален празник. Защо карат първо? Това е... Защото са златни момчета. Тогава трябва... Тогава трябва да... Има ли празник на златото? Не знам. Не, международен едва ли. Международен ден. Не, мисля си за 14 февруари да се води за международен празник, нали, защото ги обичат. И те са 24 карата, примерно там. Но може би са 17 карата просто. Защото са 17. Да. Аз мисля нещо може би по-традиционно, като Нова година. Ти си за 14 февруари. О! Ето го другия на фен. Свети Валентин. На Свети Валентин. Ето го фен. Аз съм фен. Ами, това беше всичко от нас, от мен Хипито и от Савата. Дано сте ни харесали. Ако сте ни харесали, не забравяйте палче нагоре, не забравяйте да оставите звънчето на K-Sound да ви звъни. Дрън. И ще се видим другата седмица. Чао! Чао!